От пътък вечер започва новия кръг в Висшата лига. Един срещу друг са отборите на Лестър и Нюкасъл. На първ поглед това изглежда една от много лесните срещи за прогнозиране, заради огромната разлика в представянето на двата отбора. Лестър постигна страхотен прогрес под ръководството на Бренда Роджерс и спечели последните си 4 мача. Нюкасъл точно обратното. Всъщност раките минаха през своя силен период в края на февруари и началото на март, като така навлизането им във форма, което не донесе точките за спасението, доста напомни като време на миналия сезон. Разликата обаче идва от това, че миналия сезон спада дойде едва в втората половина на април, когато има започнал топ да трупа загуби, докато този път още преди края на март се забеляза нещо подобно. Точно сега Нюкасъл най-печеля в 3 поредни срещи, като загуби последните 2. Така че единицата изглежда съвършено логично от гледна точка на това противопоставяне. Честно казано, изкусителна като коефициент. Гравитират около 1,7, което е доста прилично. Но аз не бих препоръчал тръгване по тази оттъпка на пътека. Просто, ако бъде единица, това ще бъде 5-та поредна победа на Лестър. За Висшата лига на Англия това е твърде много. Това е нещо, което реално поминато от много година, дори Ливърпул сега не успява да постигне. Така че бих търсил друг подход. Мачовете на Лестър обикновено са белязани от гол, от както Роджерс е начал. Тимо вкара в последните си 6 срещи 14 гола. Джейми Варди беше автор на половината от тях. Нещо повече, в 7 от последните си 8 двобоя Тимо на Лестър участва в мачове, които попаднаха в графата над 2 гола и половина. Тоест в тях паднаха поне по 3 гола. Но по-скоро обратното е нещото, което аз бих препоръчал за лого случая. Защото, ако погледнем примерно 4-те поредни победи на Лестър, в повечето от тези мачове отбори имаше също себе си отбори, които трудно успяват да затварят играта. Те са открити, може да не са от висока класа, но въпреки това са нападателни отбори. Фулъм, Хъдърсфилд, Борнемут, отбори, които не блестят със силна защита. Изключението е Бърнли в тази серия от 4 поредни победи, но дори Бърнли в онази среща беше по-скоро изключението всъщност, което потвърждава правилото. Защото тогава Хари Магуайър от Лестър беше изгонен в самото начало. Бърнли игра с човек повече в рамките на целия двобой. Та дори той стана нападател на отбора в онази среща. Сега ще е различно. Способността на Нюкасъл да се затваря, навиците на Нюкасъл и изобщо на отборите на Рафа Бенитет да се затварят са добре известни. Всъщност преобладаващо мачовете на Нюкасъл, особено като гост, 5 от последните 7, например, завършиха с под 2 гола и половина. Така че смятам, че такъв ще бъде изходен и сега.